Здравейте, ученици! Аз съм вашата любима учителка. Както знаете, името ми е Аврора Спартакова Кемерергиева Копривенска Кютюрова Сапунджиева Вампирска Сатанинска. И така, ученици, време е да решим една от трудовите задачи от раздела Задачи с движение. Две групи работници слагат плочи на тротуар, дълъг 200 метра. Групите са една срещу друга. Първата група напредва за час с 2 метра, а втората с 3. След колко време ще се срещнат двете групи? За половин час най-близката кръчма. Ти на мен ли ми се правиш на многоумен, бей? Заради тази изцепка ти пише моментална двойка. Пиклю на пикан. Ужас! Това е четвъртата ми двойка за този ден. Дебилов, ти си най-тъпия ми ученик досега. Ако направиш подобна изцепка, звъна веднага на родителите ти. Ама госпожо Аврора, моля ви се, не искам да ме изпивате. Вчера бях болен. Болеше ме глава. Как може да те е болял глава, бе? То е една кост само. Какво има да те боли в нея? Я не ми се оправдавай, Дебилов, а млъквай. Сега ще ти задам един елементарен въпрос. Един елементарен въпрос. Толкова лесен, че ако му отговориш правилно, Дебилов, значи си мега цъпългъл на хипотенуза. Откъде са произлезли хората? Бог ги е създал. Не е вярно, Дебилов. Хората са произлезли от мамоните. Пише ти едно стимулиращо двойка. Не ме интересува вашето родословно дърво, госпожо.